Здравейте, приятели! В това видео ще играем Майнкрафт от на оцеляване и целта ми мисля да е не да убием Ендър дракона, че ще стане много трудно, а да направим една красива, голяма, със смисъл къща. Затова нека да започваме. Така, влизам в Майнкрафт. О, изчакайте само. Изчакайте и сега се връщам. Така. Само ми вкараме и това тук. Добре, сега влизам в Майнкрафт. Знаете ли, искате ли на стария акаунт? Или не на новия профил? Добре, ще ходя в Недъра, ще правя цели и така. Добре, създаваме нов свят. Направо, знаете ли, смел съм и ще го направя на хардкор. Така. Добре. И почваме. Следващото видео Fortnite искам да играя, но моля не ми се подигравайте, че имам само 3 скина. О, не, защо толкова гаден спаун. Добре. Така, да започнем за раво. Добре, за сега толкова дърво, май е достатъчно. Това каквото си мисля ли е? Това е за което си мисля ли е? Да, yes. Дайте да вземем то. Или не, дайте първо да си крафна неща. Още от сега имам легло. Ще си крафна 100 такива дървени неща. Дайте сега печката да взема. Мисля да взема и това всеки случай. Вземам крафтинг тейбъл. Вземам дървото. Изчакайте малко. Знаете ли за това, което си мисля? Но не, няма. Това няма винаги. Я да видим. Да, няма нищо. О, Фокс. Де да знаете с какво се опитваме лисиците. И да има такова нещо. Ето го и първия ни моб. Не съм готов. Не съм готов. Не съм готов. Чао. Куче. Не. Откъде има чарната лопата? Не само ти и аз. Бутушки, окей.
Щом да се бия за кокали. Искам куче, искам домашен любимец, който ще го пазя повече от себе си. Хора, кажете ми какви са шансовете на това? В 2 минути да се спамнат 2 зомбита с златна броня, счупи ми се брадвата. Не. Бързо. Пръчки, пръчки, пръчки. Къде е брадва? Брадва. Чао! Въй. Защита от стрелба. Вие, добре. Някак си ми даде желязо. Ще си крафна щит. Само и това зомби да изгори. Защото ме е страх от него. Защото ме е страх. Умира идея, така. Добре. Мисля и сега да се върна за въглища. Обаче първо ми трябва храна. Нещо има наблизо не. Добре. Така, щит значи. Сега ще се върна за въглищата. Обаче искам храна, защото ще умра. Не, няма да умра. Обаче ми трябва блокове. Ще вземам дърв. Не искам да съм близо до пещерата, да не ми изкочи някой зомби от нищо. Така, вижте ми скиня, ако не сте ми го видяли, на Уиджи. Преди ми беше на Марио, но си го направих на Уиджи. За какво е ядосано това куче? Добре, не видях какво стана. Не видях кучето какво уби. Добре, тък му да вземем камък. Първо да вземем малко камък. Обаче се плаша едно зомби да не хакне играта и да знае къде съм и да дойде да ме убие. Защото един удар от всичко, от всяко едно нещо в играта и съм мъртъв. То нали искахме въглища, вместо да ходим там и тук намерихме 10 въглища. Май, остава да познае, че са 10. Но не, повече са. Колко повече, по-хубаво. Има и още отзад. Хей. Не, мен ме е страх от зомбитата да не ми хакнат играта. Обърках се. Аре, ще свърши ли тази мина най-накрая, Колко камък имам? 10. Ще ми стигна за нещо. Бра. Нямам бърбър патък и не ми хапелих и слик.
супер папки. Къде отиде? Ха, хи-хи-хи-хи. Свинята е моя, ха-ха. Защото това нещо, което видях, ме плаши. Точно колкото Hero Price. Дай да си го направим така за по-лесно. Крафтваме си такова. Сега какво ми трябваше? Да, пръчки. Крафтваме сега брадвичка. Ще си направя няколко торчове за всеки случай. И айде, тръгваме. Аз чакайте обаче. Няма да тръгваме. Бра. Ще гледаме и така за зомбита. Дори не знам къде ми е средата на екрана. Толкова голямо ли съм. Чакайте, става нощ. Става нощ, става нощ. Става нощ. Аз лягам да спинкам. Ей, тук ще спинкам. Искам си храната. Да не ми е гръмне един крипър. Бра. Айде. И първата нощ оцеляхме. Добре. Така. Дайте да си взема леглото. Къде ми е храната? Айде. Готово. Няма да вземем това въглище от пещерата, защото няма смисъл. Само си взимам печката, взимам си крафтинг тейбъла. Но моля ви се, изчакайте да си подредя инвентара. Кое е това? Къде е това? Аз така ги нареждам по принцип. Бра.